Лозарите са категорични, че не искат кантар в масивите. Въпреки многобройните призиви този контрол да отпадне, до момента исканите им са без резултат. Ние на лозята как да осъществим тегляне на 20 тонен камион? Какъв кантар аз трябва да имам и всеки един от нас? Електронен подпис и лаптоп. Според новите изисквания, гроздето може да напусне лозовия масив едва след като се пусне електронна декларация до Националната агенция по приходите с електронен подпис. Наредбата гласи, че при натоварване на камиона той трябва да се измери и да тръгне с този индивидуален код, който НАП издават. Къде да го премериме този камион? Глобата за шофьора на камиона, ако няма този код, е 15 000 лева. Кой ще ни вози гроздето? Никой няма да иска. Лозарите поканиха представители на НАП на терен, за да видят на място целият процес и да се уверят, че наредбата е неприложима. От приходната агенция излязоха с позиция, че промените целят да се ограничи сивия сектор в бранша. Няма как да стимулираме сивия сектор, понеже ние сме регистрирани в изпълнителната агенция по лозята и виното. Ние имаме придружителни документи, имаме сертификати за произход на грозди. Кой е сивия сектор? Лозарите ли са сивия сектор? Ако лозарите са сивия сектор на България, и с лозарите ще оправят икономиката и бюджета на държавата. Къде са НАП в момента? Да видят контрабандистите. Ето ги. Блокадата на пътя за Слънчев бряг в пика на сезона изнерви туристите. Всеки е прав за себе си. Може би са прави те за себе си. Ние пък искаме да си ходим на почивката. За новините ОНР, Стиляна Георгиева.